Здравейте! Ние сме Рози, защото е розова, Теди, защото ми го подари Теди и човека зад камерата, който на този етап няма да се вижда. Някой ден може би ще събера смелост да ме видите и мен. За сега имате 2 плюшени играчки. Говориме си за танци. Така. Една молба към всички. Намерете любимата си музика, която на вас харесва. Затова няма да прикача музика към видеото. По този начин ще мислите сами. Просто послушайте музиката. Във всяка музика обикновено има барабан. И обикновено най-дебелото бам на този барабан е раз. Най-силно като сила на звук и най-дебело като тембър на звук. То е 1. Ако музиката се брои 1, 2, 3, 4, то най-дебелото ще е 1 и най-силното 2 ще е малко по-слабо от него, 3 ще е още по-слабо и 4 ще е най-слабото. И след това пак ще следва едно много силно бам. Опитайте се просто да го отличите. Не го правете 100 пъти, направете го примерно 1-2 мелодии, максимум 3. И го оставете. Така, ако музиката няма барабан, потърсете с ушите си, говорим, ще има нещо друго, което ще отброява тези 1, 2, 3, 4. Те ще са като разстояние във времето на равни интервали. Това нещо друго ще е примерно или басовия, т.е. дебелия звук на пиано, или басовия дебелия звук на акордеон, или басовия дебелия звук на китара, или който и да е друг инструмент. Ако инструментът е само един, който чувате, примерно само китара, тази китара по някакъв начин ще има на равни интервали повтарящи се удари. Най-вероятно ще са от пак басов дебел тон. Това ще държи ритъма. Когато танцувате в началото, докато свикнете, това е най-важното да хванете. Когато ухото ви свикне, примерно докато чистите, миете чини или просто си почивате и слушате музика, то ще се набие само в мозъка ви, когато свикнете да го отделяте. След като свикнете с ритъма, вече ще си слушате парчетата и този ритъм ще идва естествено. Но вече ще знаете кое командва. В музиката, в танца командва ритъма. Това е първото упражнение, което ви е за домашно. Може би това ще е първия урок. А в следващия урок отново ще видите Теди и Рози, които ще ви обяснят някои елементарни неща за танцуване.